Александър и Антоанета се познават от 10 години. Той е запален водолаз, а тя се гмурка за първи път това лято. Всички техни приятели са водолази, включително и кумовете. Изживяването е много по-различно. Другото, което ни накара е, че хората, които присъстваха на сватбата, ни бяха хора, които се кефят толкова много на това нещо, колкото и ние самите. На подводната церемония ги венча морският цар Нептун. Всъщност това е третата сватба между Александър и Антоанета. Ние се оженихме веднъж, официално в ритуална зала с много гости. За втори път в Лас Вегас, като по филмите, и си казахме, що пък не. Трети път под водата за щастие. Според организаторите, досега в България не е имало подводна сватба с толкова много гости, както под водата, така и извън нея.